Здравейте хора, аз съм Магаров и добре дошли в Need for Speed Heat. Продължаваме нашата поредица и да, знам, съжалявам, нямаше видеа известно време, но повярвайте ми, всичко това е за добро, наистина. Я го вижте този, ехе, добре, опа, това Ферари Тестероса ли е? Вау. А, играх преди малко с този и така гадно се изгаври с мене, буквално беше на светлинни години пред мен, накрая спря пред финиша и точно когато преди да го изпреваря, той просто финишира и аз бях, о, човек, мислих, че ще ме пуснеш. Между другото, вижте новият неон на колата ми, светило в червено и зелено. Това е поради коледното настроение, което е ударило хората, които правят Need for Speed Heat. А сега, между другото, хора, е време да купим нова кола. И знаете ли коя кола е тя? Май не знаете още. Но сега ще видите! Кони се грегера, кони се грегера, кони се грегера. О! Добре, това не е Кони се Крегера, това е Lamborghini Aventador. By the way, сложи камерата малко по-надолу, за да може да виждате самите имена на колите, защото, значи, бях ви питал измежду тези трите коли. И какъв беше вашия отговор? Лагаров, искаме и трите! Само че Лагаров едва намери време да направи този епизод, а какво остава да нафарми толкова много пари? И в момента имаме, мисля, че точно за... Имаме точно... А, не, имаме 12.77, а тя е 12.27. Конисек Регера, само че не е Конисек, това не е Кон, а е Конисек. Окей, топ спид е 10, силата е 10, само че акселерейшена и нитрото са слаби, да мек нитрото ще е 10. Остава само самото ускорение да го направим, да бъде 10 и това може да е първата ни кола, която е 10. Вау! Прилича като някакво тесто за питка, което просто е така е месено и е застанало в тази форма. Просто е така, като са мислили модела, пичовете са правили тесто и... Ще млъкна, окей. А нека да видим колко може да вдигне тази кола с толкова, ще опитам да се изсиля и така... Вау! Усещането на тази кола е сякаш, че ще излети всеки момент. Буквално е така... Ау! Какво правиш, бе? Буквално хора, когато започнах да набирам скорост, колата започна да се тресе и се усети така, сякаш клавиатурата ми също се тресе, само че това е невъзможно, няма как да се тресе клавиатурата. Но просто разбирате за какво ви говоря, като някаква сувалка е. След малко отиваме в тунинг центъра, искам просто е така да се изсиля някъде. Ама става слабо нитро. Абе, тази кола се усеща. Вау! Вижте колко е красива! Прилича малко на Макларен отпред, само че не е Макларен. И знаете ли, искате ли да минем мисията, която е при Декс, ей така просто с стоковата кола, за да я тестваме или първо да тунинговаме? По-добре първо да тунинговаме и тогава да минем мисията. Само че сега ще се засиля. Така, мисля, че... Воу. Добре, защо се блъскам? Не ми върви днес! Вижте, тя се върти супер много. Като купче лед върху барпо, така се усеща карането на тази кола. Но самото набиране е като сувалка. То е завиването, така се усеща. Оу. Окей, хора, придобихте представа как върви колата. Тя директно идва с Ultimate Plus части. Турбото е, може би, най-важната част да ви... Окей, Агадов, ама нямаш пари. Окей, добре, ами нека да вземем едно нитро, хора, защото явно само за това ще имаме пари. Чакай, какво? Защо минус 2 там ни... Какво? Защо? Когато сложим по-силно нитро, ускорението на се намаля. Това, окей, това е странно. Просто трябва да сложим... ей, този... Или пък ей, добре. Трябва да сложим скрил суперчарджера. Сега ще видите какво ще направим с окачването. Само че малко ме притеснява, че ще трябва да се върна още веднъж тук. Така, трак съспеншън. Айде да сложим трак съспеншън. Искам просто е така да може да е залепнала за пътя буквално тази кола. И аз даже го имам, няма смисъл да го купувам, само че моето е супер, но не мисля, че ще има смисъл от по-силното. И гумите, нека да видим, може би драг гумите ще ни дигнат много ускорението, да, с цели 0.4, но хора, искам колата да е залепнала буквално за пътя, така че те взема тези. Тук мога ли да усила? Не мога да усила. Ами... Окей, нека да пробваме така да съберем пари и да се върнем. Ей, това мисля, че е. Я да видим хром, не хром, няма да е яко. Оп. Окей. Okay.
Единственото нещо, което ще добавя в момента е спойлер, тъй като просто искам един огромен спойлер, само че няма чак толкова огромен спойлер, може би този се връзва доста добре. Дайте да запалиме. Окей. What? Какво? Хора, мисля, че това тук... Това да не би да е бък, това посредата не е ли ауспуха? Защо по дяволите огън излиза отстрани? Но не мисля, че е бък, може би просто аз така си мисля. Добре, изобщо дори не виждам ауспуха. Искам също така да пробвам този новия Firework неон, който е специално за Коледа, направен от хората, които правят играта. Девовете просто са го сложили. Ей така, за малко повече коледно настроение. И оставаме с 656 лева. Да, казах лева, наистина казах лева. Поеми си въздух малко, Лагадов. Наистина, пичове, много съм зает тези дни. Отложих доста планове, за да снимам това видео. Но скоро, т.е. не скоро, още от днеска, влизам в... ГРАФИК! Защо ме удари? Защо ме удари? Защо искаш да ме удриеш? Препречваш ми пътя. Добре, вау! Уоу! До сега не съм използвал по-различни гуми от драг гумите и... Не знам дали е заради гумите или заради окачването, ама това нещо е странно. Майче ще му върна билда. Нека да го пробваме ей на тази писта, тъй като това е трак писта буквално. Имам такова окачване за писта, така че нека да видим как ще се представи тук. На пръв поглед, когато гледаме статовете на колата, изглежда като най-OP колата, като най-бързата кола в играта, тъй като директно от автокъщата е 400+. Добре, добре, ударихме пичи с Ферарито, което беше пред автокъщата, като купувах. Йо, бро, look at my new ride, бро. Какво става? Помниш ли ме? Отпреди малко сламото. Имам един и същи герой в играта. Само, че му е по-готин. Дамаскус. Тук изглежда много яко този paint job. Така. Срещу кой ще се пусна? Ей, този с... О, пиче с Ферарито! Пиче с Ферарито! Добре, бро. Искам да го скипна това. Добре, нека да видим. Предполагам, че ще се стрелям просто като ракета, но ако този пичага ме бие просто... ще продам тази кола и ще си купя неговата, но за жалост в тази игра не можем да продаваме колите. Това е нещо много тъпо, защото... Знаете колко много брички имам в гаража, които е така просто трябва да ги продам. Уж бяха за колекцията ми, обаче осъзнах, че за да имам хубава колекция, трябва да им смена и двигателите, за да мога да направя нещо с тях. Всъщност не. Но както виждате, това нещо върви много странно. Какво направи е така? Оп. Аз повечето коли едвам взимам завоите тук. Дали ще мога е така с нито... Хора, то завива предостатъчно. Аз не съм карал с такъв билд до сега. Добре, всички ме изпревариха. Казвам ви, ще завърша втори, наистина. Прекалено рязко завива, трябва от лайфтунинга да го променя. Окей, добре, не излизи от пистата, Лагадов. Просто стой на пистата и не отивай на наклона. Втория пич. Оу, аре бро, чао. Съвсем леко цъкам завоя. И просто... Тя се измества. А пича вече ще ме изпревари с една обиколка, той е на 1 км пред мене. Наистина, хора. В смисъл, не е чак толкова лесно да управлявате сувалка, макар и да изглежда лесно, не е лесно. Това е първата ни сувалка в играта, така че да. Айде сега като хората малко да се успокоим и да тунинговаме това нещо. Така, нека да започнем от капака. Алхимиста. Аз съм алхимиста. Това е много яко, между другото. Кефът ме тези хриле отстрани, като някаква рибка ставаме. Това не е чак толкова яко. Това също... Вау! Така. Преден бъмпер. Добре, нека да видим първо страни. Какво? То няма странични... Хора, ние не можем да сменим отстрани самите... Е, това е нещо ново. Не съм виждал сега кола, на която няма странични бъмпери. Но нека да сменим предния. Така, ами... Ей, този ми харесва. Отива си долу с тези хриленца. Повечето не мога да използвам. То буквално сплитерите променят цялата му цуна на колата. Не мога да избера честно.
Ей, това е яко. Тези предни простотийки, както аз ги наричам, дали да ги сложим? Айде ще го сложим, макар че вижте, то буквално минава, то не е симетрично, то минава през... През дързача на сплитера. Хора, какво е това? Защо го купих? Разкарай се от тука. Така. What? А, окей, помислих, че тази чистачка може да се сменя. Буквално има някаква огромна чистачка и така отпред. Ще направя максимално светло, за да се вижда готиния интериор, който не можем да видим отвътре, за жалост, но... О, можем да сменяме капака. Добре, охо. Конигсег. Нека да видим тези ауспуси, които са така-така невидими, както виждате. Но не мога да видя нищо буквално. Тъй, че нека да сменим дифузера, който сменя, както виждате, цялата задница. Ами, то само това прави нещо, така че нека да го сложим. Огледала имаме ли? Имаме огледала. Тук очаквам нещо лудо. Добре, казах нещо лудо. Това не е... Всъщност не, това е готино. Не съм виждал до сега такова огледало, майче. И гледа чил. Оу, ето откъде се сменял. Аз ще го сложа и така, да е малко по-тесно долу. Това е нов цвят, това е цвят, който не съм пробвал до сега, така че просто бих искал малко да го енджойна. Само че малко по-тъмен ще бъде, пък всъщност по-ярък ще бъде. Нещо е такова. Така. И може би е така бръщ метал. Определено ще бъде бръщ метал. Вижте колко можем да изкривим гумите. Просто изглежда сякаш колата е щупена. What? Супер грозна е така. Може би е така, просто ще я наклоня с едно. Ей, тези ми харесват. 8-8 които са. Така. Може би само да ги направя черни. Уху. Вижте колко са смешни, когато са малки, просто. Този път ще сменя окачването да бъде състезателно и да видим дали има някаква разлика. Както виждате, нищо не се мърда, но сега ще видим. Минавам през теб, като кони сег. О, добре ден! Ами, да ви кажа, малко по-добре се управлява. Нека да отидем към... Даже доста по-добре. Състезателното окачване е по-добро. Не се хлъзга чак толкова много. И имайте на предвид, че все още не съм сложил турбото. Защото просто отново ми свършиха парите, но не се издържах и исках да тунингувам тази кола на външен вид. Така, сега ще минем мисията при Декс. Надявам се да не се разбия до тогава. Уху-ху! Леле, това беше на косъм. Леле. Окей. Трябваше да сложа по-добри спирачки. Бам. Let's see. Due North. Добре, Декс, какво мислиш за новото ми... Добре, Декс, какво мислиш за новото ми возило? Бам, бам. Ето я и Яна отзад. И Лукас също е тук. Като цялото крю сме. Уу-ху-ху, не съм свикнал с такива коли. Гледай сега така между тях. Бам! Леле. Оу, това е яка писта. Така... Имам чуваш, че... What? Това наистина, колкото повече ускорявам, толкова по-бърза става колата. И това е така, защото просто топ спид е 10, а ускорението е по-малко. И фактически колкото по-бързи ставаме, толкова по-бързи ставаме. В смисъл... колкото по-бързи ставаме, толкова по-бързи ставаме. Така, леле. Много добре взима завоите. Добре. Вече по-често ще използвам състезателното окачване. До сега, ако сте забелязали, почти винаги използвах само един и същи билд, защото просто гледах самите статуи отстрани. Обаче след това осъзнах, че има нещо повече от числата, хора. Не са само числата.
Ето го. Ето го и чистия пример. Дай му! Отново спринт състезание, отново ново спринт състезание. 370... Тук вече 350 км ги имаме за нищо в тази игра. Воу, воу! Тя просто им чуш, че сама си кара тая кола. Сякаш имам автопилот и аз дори не трябва да я управлявам. Имам пред, разбира се, че не е това, но наистина просто доста добре върви. Само ни нови спирачки ни трябват и турбото и просто сме топа. Дайте да видим сега и тия завой как ще ги взема. Колко рязко завива, когато набием спирачките. Упси. Така, оп. Така съм. Бам, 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 виж какво прави. Тъй, че ей сега ще го чекнем, а между другото има още нещо, което има да ви показвам, което е съвсем ново нещо от преди няколко дена и само да минем това стезание ще го видите. Ей, можеше да завърши с скокно. Нищо. А, не, още една победа и тогава ще можем да вземем Skyline-а. Понеже сложиха този коледния апдейт с новите нейлончета, сложиха и нещо друго, нали? Знаете от първата мисия, от първия епизод на тази игра, ако сте гледали моя първи епизод, знаете, когато играта ми лагваше. Играхме с една много яка кола, която обаче трябваше да бутнем в океана, защото полицаите щяха да я вземат и от разработчиците сложиха тази кола. Това е по-стара, който ние имаме, само че това е специален едишън, това е по-стар Hero Edition с специален тунинг и този готин спойлер, който можем да видим на лоудинг скрина на играта и на самата колица на играта. И в момента можем да си го купим и да го караме. Много тъпо, че не мога да използвам този спойлер и да го взема просто и да го сложа на моята кола. Но да, като цяло това е колата, само знам, че е страшно скъпа и че няма смисъл от нея, защото няма никаква разлика от тази кола и тази, която аз имам в гаража. Буквално ми ще трябва да платим около, не знам, много пари, само заради този тунинг и заради... Главно като цяло само за спойлера, смисъл, аз този paint job мога да си го взема и от раповете, които са направени от хората, но да, това просто е един нов апдейт в играта и много се надявам да има още апдейти и да добавят още коли. Така, ами, мисля, че по-бързо това няма как да направим. Нови спирачки, може би съвсем малко, най-добрите спирачки. И това е, може би ако сложим драг гумите... Дайте да сложим и драг гумите. Ей така, за 039.1. Искам 10, много искам да просто. Много бих си скефил. Дайте диференциала да сменим, може би да го направим и него за трак, да е за писта или да е за рейс или пък за... Няма идея, може би за... Имаме ли? Не, то дори няма... има рейс, бе. Добре, ами... Айде да го пробваме и този, просто искам да поекспериментирам малко с неща, които не съм правил до сега. Тъй, че нека да го пробваме това. И тук между другото, само чути инвентара, че нямам пари. Имам пари, бе, окей. Nitrous refill, бе. Repair kit, то е някакво пичове. Всичко ми е по колите сложено. А пък... Тива неща, damage reduction, ама ние вече като имаме... Айде! Оу! Айде един нов цвят да сложим. Това е крипи. Оу.
прилича на манго. Отпред поне, по цветовете. Това е много яко, някакво такова хайп. Нямам къде да го изтегла. Отвратително! Когато Макуин светкавицата започне да използва наркотици, това става. Не е яко. О, между другото имаме и нови от апдейта, нови клаксони. Имаме Jingle Bells, имаме и For He's a Jolly Good Fellow. А! Jingle Bells, baby! Слагаме го! Виж какво ще. И цвета на нитрото, който ще бъде син. И оставаме с 4 лева. Yeah! И за една баничка, една бузичка и билетче за рейса. Ама в София вече са лев 60, така че. Хора, мисля, че току-що постигнах перфектният билд. Просто... О, да. И също така на външен вид. И по представяне. О. Вижте само колко е смут колата, просто... Някак си толкова гладко набира. Толкова е изящна. Определено си струваше парите. Така, лекичко. Не искам да ги пипам. Има достатъчно време да ги изпреваря. Пускаме нашето тайно оръжие. Окей. Момента наистина да видим дали спирачките. Добре. Не беше точно на пътя, но стана. Върху пъти и да видя колко добре ще мога да взема тази писта, макар и вече да сме на 44%. Айде бе, дай някоя скокче. Да скочим ай така с 370 км. Максималната скорост, която успях да развия на Ламборгинито, беше 378. Интересно ми дали тук ще успея да подобря рекорда. Поне 380 би трябвало да можем да направим. О, тук с тези завой. Окей, вече малко по-трудно завива с други този билд, но... Пак, просто трябва да използвам повече спирачка. И тук, 380 хора, няма как, трябва да го направя. Така... 370... Оооо, 3... Оооо! 394 нов рекорд! Още има време, докато разбием 400, но... Съм сигурен, че и това ще дойде. 393 км в час. Найс! Пил. Покрай колите. Пил. Леле. Ох! О! Окей, е тука. Това е. Знаете ли, по-скоро бих скочил. Иха!
Жалко, че няма някаква огромна писта, която да е просто права отсечка и да можем да тестваме кулите, колко ще могат да вдигнат само направо. Просто това е нещо, което бих искал да видя. Леле. Много е готино с розовият пушек отзад. Леле! Това дърво ме пожали. Коник сек регера в блато, съм сигурен, че никога не сте виждали. Също така най-вероятно няма и да видим, особено в истинския живот. Съжалявам, че нямаше толкова дълго време видеа. Отново ще се върна към графикът ми и ще качвам всеки ден или през ден. Ето, и нашата кола дойде при бъртовчеци, а именно ей тази ракета, която е пред нас. И тук ще приключваме. В следващия път, ай от тогава, както винаги, peace out! Чао, чао! Хора, заклещих си колата, вижте в момента, сякаш сме с first person mod. Когато цъкна да сменя камерата и чакайте първо да ви покажа само. Оп. Буквално не мога да изкарам колата. Дай. Не става, не излиза, обаче вижте и сега. Сякаш сме в first person. Ей така. Преди малко като казах, че не можем да видим гадния интериор. Може би можем. Какво се случи тук, бе? Еми... Май само толкова обаче. Трябва да ресна, не мога да я махна. Излезе ли? Стори ми се, сякаш я изкарах. Не става.